Здравейте хора, и днес ще поговорим за три бързи неща, като за едното ще направя и тема в сайта ни на D3BG или Diablo България, където ще обясня по-подробно за брейкпоинта на самите предмети. Да, предметите имат брейкпоинт. Така, първото, което искам, ще говорим за брейкпоинтите на итемите или по-точно предметите, ако трябва да ви буквално го преведем. Второто, което ще говорим е за цената. Кое е по-добре? Първо да си реролнете жълт предмет Ancestral, примерно, и след това го направите легендарен, и след това да го апгрейднете, или няма никакво значение. И третото е, може ли да се телепортирате на друг играч, защото доста хора ме питаха на лични съобщения, някои хора се изненадоха във форума или в клана, докато буствах. Да, можете, и ще ви го демонстрирам като трета опция на края на клипчето. Като искам да кажа, че да, може да се направи това нещо. Идеята е, когато го правите, да сте в някои от главните градове на картата. Примерно Кейтбърдо, или Кейтбърдо, Кьовишат, или Ковишат. Както искате му казвайте, главните градове, които се откриват, ето ги на картата. А тук ще имаме Легион Евент, но това не ни интересува случая. Тъй като вече сме 70 лева. Да, евента за 70 лева, ние сме 100. Както и да е. Тъй какво искам да ви кажа с предметите. Имат брейкпоинт, като брейкпоинтите на предметите са точно 6 на брой. Така, те се определят от силата на предмета. Както виждате, ето тук имаме предмет с item power или предмет на сила. 774 обща. Тук имаме 805, тук имаме 683, тук имаме 779. Фактически ние търсиме най-добрите по принцип, но какво означава брейкпоинт на предмет? Брейкпоинта на предмета се определя от самата му сила, както казахме. Те са 6. Първият брейкпоинт е от Item Power 1 до 149, вторият е от 150 до 339, третият е от 340 до 459. Четвъртият е от 460 до 624 или 24 по-точно. Петият е 625 до 724. Така че ако ние имаме апгрейд в този базов рейндж, да кажем от Tier 5, 625 до 724, то ние може да го направим Tier 6 на брейкпоинт. Сега ще ти обясня защо. А последния брейкпоинт е 725 плюс до безкрайност, примерно, колкото се ролне. Така. Както имаме в случая, ето тези ръкавички, които са 707 Attack Power или Item Power, по-точно, извинявам се, не Attack Power, а Item Power, ние може те попадат в категория на Breakpoint 5, защото той е между 625 до 724. Така, ние обаче може да си апгрейдваме, ето както виждате тук, може да си апгрейдваме предметите. И да си трупаме статистиката. Всеки един апгрейд, когато го направим, ще ни вдига с 5 item power. В случай, ако го направя ето тук така, става 707 плюс 5. Ние имаме 5 апгрейда, което означава 25 плюс апгрейд. Което означава, че нашите статистики ще бъдат реролнати. Което какво означава? Че ако примерно както случай имам почти максимум intelligence, които са ролнати тук на тези ръкавици, при новия breakpoint, когато се изчислява на ново статистиките, той може да ролне минимум или максимум. Което е много яко, защото примерно сме можели да имаме, да кажем, fire damage over time 5,5%. Или в случая 7.1 не е много високо, тъй като ние гореме още по-високото, защото е средно. Какво ще стане? Ето сега ще видим, когато го направим. Втори път, трети път, станахме 722. Както виждате, в момента сме на минимум интелект.
Все още не сме на брейкпоинта. И само с 4 аз ще мога да ида на следващия брейкпоинт. И Мирона 50 intelligence. А ранг на Firewall останаха 2, не станаха 4. И отново посредата ни Rona Fire Damage. Но пък ранга на Frozen Orb стана 4. Това, което и говоря. По този начин вие може да си апгрейдвате по-ниски предмети, дори когато левелвате герой. Без да ви бустват, естествено. И Item Power ви е, да кажем, 450, когато е, да кажем, Tier 3. Вие може да го направите Tier 4 и да си дигнете статистиките значително. На по-малките нива това се усеща много повече. А на големи нива, в случай аз ви го показвам с Sacred предмет, ние естествено гоним Ancestral Items или Ancestral предмети. Така че по-низкият брейкпоинт, когато го направите на по-висок, може да ви даде наистина много по-голям буст от някой, да кажем, вече готов бустнат предмет, който примерно е ето го този, който е даже юник. А ние на юник предметите също, уникалните предмети може да дигаме левела. Ето. Но в случая на по-нисък, ето както е тук, ни е дало по-висок интелект, отколкото е бил едно време. Поне което си спомням. Или ми е дало почти максимум freeze duration. Или време на замразяване. Което, как да ви кажа, предпочитам май наистина да са на английския си ги изговарява някои от нещата, но както и да е, както се падне, важното е да разбирате за какво говоря. Така, другото нещо, което искам да ви кажа, е, че когато отидете да си енчантнете предмета, тъй като това е енчант, който реплейсваме на фикс, това е от Канай Куба, от тройката, или почти и в двойката го мисля, че го имаше, тъй като не съм играл повече от 10 години. Така че, кое ще ви излезне по-ефтино? Да си апгрейднете живот предмет. Ето го. Излиза ви 109 000. Нали? Да си енчатнете някои от афиксите, нали, да смениме. Обаче, ако направим следното нещо. Мисля, че ще съжалявам, защото ще ми трябва. По принцип ще ми трябват нещата, но както и да е. Да, армор. И го направим легендарен. Той вече е легендарен. И искаме да смениме някои от статуите. Съответно, тези статуи се променят и ни струва повече пари. Така че не бързайте да си правите, да си мятате афикса на предметите, защото това е много голяма грешка. Първо реролнете, защото следва следното нещо. Реролвате. Тук така не че го правим. Карчето са 200 хиляди и 200 хиляди, но нищо, айде за опита. Ето и да, 112 intelligence. Веднага рола ни става. Ето, Forgotten Souls. Аз случая вече нямам. Дига ни съставките. Тъй като вече се води Ancestral Legendary Staff. Тъй като и предмет ми се чуеше Ancestral. Голям Item Power. И да ви кажа, като статус, което дава е много яко. И са 54 към всички статус, 112 Intelligence. Това си е доста дори бонуси. И ако играем на Vulnerable Damage, което е много важно, и ако играем някакъв, да кажем, както сме торите, да кажем, нали, някакъв бил такъв, на Fire, стафа може би ще става. Сега. Но това е, просто го показвам като опция, за да ви кажа, пробайте си на жълтите предмети, които ви трябва на сестрите, рарунете това, което ви трябва, защото при всички положения ще ви струва по-малко. Дори да направите 20 опита, пак ще ви струва по-ефтино, отколкото направите 20 опита на вече легендарен предмет. Или ако вече сте го направили. Или когато сте направили афикса и сте направили жълтия предмет. Легендарен.
това ще изпести супер много пари. Така. Сега отиваме към третия. Към третото нещо, което иска да ви покажа за телепортите и също така ще направя по-подробна тема с описание за първо за брейкпоинта на предметите и за цената на тези предмети. Благодаря ви, че гледахте, а сега ви оставам към третия лайфхак. Кавички. Ето и третото нещо, което искам да кажа като лайфхак. Много хора си мислят, че не може да се телепортират или поне ги телепортира на други места и така нататък. Може да се телепортирате на други играчи, просто трябва да е в големите градове. Както примерно това е преград, който един вид откриваме и просто го използвам за пример. Когато видите портал на ваш човек от партито, вие може да се портнете в този портал през него. Когато той в момента е на loading screen, над името му се получава, или под името му се получава едно червенечко, тогава не дейте да се портвате. По-добре поропитайте вече в dungeon list, ако искате да сте на даден dungeon list, на съответната локация ли си, защото някой път, когато пътува или преминава от dungeon, излиза през портал и така нататък, може да ви телепортира някъде другаде или на съвсем различно място от това, което искате. Както казвам, някакво друго място. И какво имам предвид? Ето, пускаме. Това са waypointите, които има случая бустахме две момчета от клана. Ето, виждате първи път, когато натиснеме, то е тук, ние се телепортираме на него. Както виждаме, ето и тук, ние се телепортираме. Ето сега ще видите loading screen-а. В съответно даже в някакъв друг град при него. Това е, може да се телепортирате, просто трябва да ги изчислявате нещата или при мен това си кажете, аз съм еди къде си, искаш да дойдеш или на място съм, давай. Така, това беше от мен, надявам се, три полезни неща са ви били от полза. Лека вечер от мен.